Ако си мислиш, че криптото е само за геймъри, програмисти или трейдери, остани до края. Истината е, че повечето хора усещат, че изпускат нещо, но така и не намират време или сили за да започнат. Всичко изглежда супер объркано и прекалено сложно. Графики, които не разбират, коини с имена, които звучат като шега и платформи пълни с непознати думи. И така отлагат. Минават седмици, месеци, години, а междувременно криптото става все по-популярно и по-доходоносно. Но ето какво много малко хора знаят. Не е нужно да разбираш всички тези неща, за да започнеш. Не е нужно да прекарваш по 10 часа пред компютъра, не е нужно да ставаш трейдър, за да печелиш. Ние сме тук, за да ти покажем как да го направиш по по-умен начин. Без жаргон, без излишен риск и без да промениш драстично начина на живот. В нашия безплатен вебинар ще ти покажем как хора като теб, заети, амбициозни и с капчица търпение, успешно стартират в крипто с помощта на прости стъпки и доказани инструменти. Ще получиш и подаръци, които да ти помогнат да започнеш още по-уверено. Не чакай, запиши се сега и направи нещо добро за бъдещето на парите си. До скоро!